Така, сега ще ви покажа една блуза. Така, от тази ефектна щампа. Материята е жоржет. 100% полиестер, но жоржет приятен, много хубав. Ето, вижте как пада. Няма да се мачка, няма да имате проблем с поддръжката никакъв. Перете и се обличате и се я носите. Така, ефекта на блузата е, ще ви приближа малко в деколтето горе с шаляка. Много ефектна шаляка има тук. Така. Има тук два леки набора от двете страни с остро деколте. Леки набори има и тук в ръкавите, да се получи този ефект. Прав силует, свободна риза, няма никакви критични точки. Закопчаването на гърба е с копче, ето тук, можете да го видите, с копче, с ластиче. Ето. Така. Аз ще ви покажа отново материята. Няма да се мачка в никакъв случай. Ето. Много я показвам. Мачкваме и няма проблем. Така. Това за това моделче.